И какво става, хора, аз съм Тедо. Аз съм Марти. И днес ще играем Brawl Stars, Brawl Ball, завършваме се. Сега ще играем Brawl Ball, аз съм Бони, той е Dynamite. Да пушваме малко да станем пиляко. Да, някъде не 1900 поне да станем. И другия епизод ще има час 2. Да, час 2. Лайкнете, абонирайте се за канала и приятно гледане. Опа, дай на майка на едно. Охуенно. Те ще го убиш? Ай! Много гадно ме уби, брат. Бяхме едно. Дай ми. Дай, ще вкара като Едгар е насам. Ооо, какъв гол! Майка, това ги разсъква. И приятели, абонирайте за канала. Лайквайте видеото. Нека станем 50 абоната, за да може да правим лайфове, пак повтарям. Сега имам, мисля, че към 12 абоната. На единия профил имахме 17, обаче го изтрихме. Банаха ни, не знам защо, защото май бяхме качили на едно видео с пиратки, май беше. И не банаха. Но нищо, сега вече ще знаем, че не трябва да качваме с пиратки. И да пака цяло. Мене сега тук Едгар ме убива. Приклещиме и съм дет. Това ще ме ръчне. Аз ги чакам, Като ръчне направо се пусни пауър под тебе. Не дей много да ги чакаш. Ако ме подаде, така ще е хубаво. Мале! Тук. Аз ще вкарам пак. Кенчето е тук. Аз карам. Значи започваме с първа игра победа. Много добре. И казвайте какви други игри да играем. Да, други игри. Аз ще гледам да стигна и това жълтото. Седмото, да. На Power Level. Не Power Level, ми ко беше? Това. Не знам, не забравих как се казва. Приятели, за лайфа мой да не правим само в петък. Да. Само в петък, защото ние сме вече първа смена. Да, вече сме в Бургас и по-трудно. О, не. Тук мелодито, моя кърт. Убиха. Нищо. Вкараха ни, защото имат Кенджи, иначе... Та игра поне не трябва да я губим. Оп. Не знам къде е мелодито обаче. Тук губиха наша. Дай. Кенджито ма хитна. Браво, бе. Дай. Ей, аз съм нормал. Приятели, много по време на игрите не говорим, защото сме съсредоточени малко. Да. И не сме свикнали така да говорим и да играем. По-късно вече ще да говорим. Като се разпространи малко в YouTube. Ще се опитваме малко да говорим, но чакайте малко. Браво. Може и така леко по леко да кажем по някои думи, защото сме съсредоточени. Давай. Ама не знам. За сега толкова. Дай. Аз го бих. Изхуби с хайпа. Пас. Но умря ли, бе? Пас. Втора победа. Почваме много добре. Да, много добре. Този сезон беше малко по-трудно на ранкет. Не знам защо. Да, ранкет ще играем. На ранкет трябва да играем не този епизод, другия. Да, другия той ще е в другия сезон. Ще играем малко ранкет. Сигурно. Аз този сезон се стремях да стана мастър, само... Папа, така е боса. Не можах. Бях Legendary 2, ще да стана Legendary 3, обаче много паднах. Дет. Добре, да. Имам power. Деца.
почне с три победи, ще е много добре. Да. Този път Да, помощ. не мога се. Той ще ми мене, ще ми замързи. Аз поне имам пауърса. И най-най. На 198 брат. Дай! Браво, бе. Да, наистина вкара. Мънища. Добре за нас излезе тях. Шелито е тук. Шелито трябва да. Това, защото тук ще ми... И трябва да убиете това. Убийте този. Шелито бе. Шелито умря ли? Умряме, не знам. И тримата! И тримата не убива, брат. Бъз е много щупен. Добре, нищо. И особено с този хайпер. Шелито ще умре и тя. Ще умрат. Ако има пауър. Само това става. Аз ще дам, ако заредя пауър ще е добре. И за малко. Дай! Грифа му е вкара. Убий го. Нищо. Дръста гледа не умреш, аз на един удари си съм пауър. Нищо. Има хайпар. Добре, поне. Идвам. Не, Бъза умря. Аз се убих. Трябва да умре Бъза. Пас! Ей, как го хвана, бе, много съм зле, брат. Как ще стрелям там? Ай, да! Аз не видях това ограда. Браво, е. Трета победа. Приятели, прекръстих съм, вече не съм Текс, съм и Типекс. Мачам с един мой приятел, ма не знам. Трета игра, победа. Много добре. Сигурно ще направим още една-две игрички, ако са така бързи. Много добре. Ако искате да играете с нас, напишете ID-то в коментарите. Може да се каме малко ранкет. Да, за състосани видео. Гледай да замразяваш долка и да го убиваш, защото той е тегъв. Опа! Давай! Опа, така. И той ме уби, брат. Той ме беше убил. Койца. И как ме замрази, бе? Как ми спря? И сега пак имам пауър. Гледай да замразиш долка. Ето, замрази го. Дай пауър! Майко, много съм добър. Нищо. Давай. Поне убихме. За малко... не го убих. Дай! Добре. Тук е морца. Браво. Не. Още не удар пауър. Пускам хайпера. Дай! Браво, е! Много скама, брат. Трябва ни още. Приятели, почнах да снимам от мобизен, така е по-добре, нямам толкова дилей. Обаче пак има лек. Не, идва морцата. Добре, тая игра може сме GG. Да, тая игра може да загубим. Много дълго е, много щупен. Браво, е! И аз как да замръзя? Нищо. Още една игра. Замръзи ги. Още една игра, да. Точно една игра и спираме видеото, защото станаха 10 минути, пък ние не може да снимаме след 10 минути, защото трябва да се плати иначе. Ако станем известни, тогава вече... Откъде може да снимаме, откъде другаде? Да, от кое приложение или откъде другаде, дали може да се свържи с компютър и да ни лагва, примерно. Защото да може да станат по-добри видеята. Ейките ми скочи, брат. Слага ги по тебе, като виждаш, че идва насам. Излезаха новите хайпари на Оли и на Байран. Аз взех на Оли, обаче на Байран не мисля да го вземам, не знам защо. Не че слаб, просто... не знам защо. Китай там, да. Дай да видим. Фанга, проблем. Дай. Ще вкара, бе. Не, бе. Вой, what? Как я вкара, бе? Дай, вкара, бе. Браво, е, жаба. Как се кажеш жаба, брат? Тия ще трябва да ги бием, защото
Не че става зли. Пас, Марс ми топката им бе. И той ми скочи, брат, ако не беше скочил. Добре, сега па нямам да ги замързя. Сега Гадже. ще скрия тук и... По-добре, А, не, защото ти си тук на вратата. Ми има замърсиха обаче. Вкараха. Браво е! И... На едно е тоя. Как не умря, бе? Ще ни вкара, брат. Ей, как не ги хитнах, бе, брат? О! Няма. Ей, как скочи, бе, брат? Защо скочих, бе? Ако не беше скочил... Все едно Още време. един гол. Замързи ма! Добре. Ей, как остана, бе? Помощ. Има ли друг? Фанга обаче той. Само трябва някой да ми подаде. И убиха ма вече. Олето има хайпер. Отдясно си? Може да ги спим, ама... Да, кита скочи, добре. Ще ги убера, ще ги бием. Той просто Олето трябва да се стреля топката, ама... Той си иска би хайпера, брат. Не, бе! Ех, той му да се пуснах по-горе. Падаме ли? А, не. Кита или фанга е там? Кита. Помощ, ще да убия. Не можах, брат. Нашия му я вкара. Много е слаб нашия, брат. Фанга има хайпер, ще ни вкарат. Дай. Набихме. Никакъв шанс, брат. Има хайпер. Аз понямам сега гаджет. Нашия ако вкара, добре, ама. Топката не знам къде е. Не, се винаги убивам. ми скачат на мен. Нашия просто трябва да тръгне с пауъра напред. Да ми подаде. Имам хайпер и гаджет и пауър. Найс. Това беше за И него. това беше от видеото, приятели. Надано ви е харесало. Оставете лайк, абонирайте се за канала. И чао!